как се казвате и колко са големи вашите деца? Николай Каменов съм. Едното на 21, другото е на 6,5. Албена Младенова се казвам. Александър сина ми е на 7,5, дъщеря ми е на 11,5. Казвам се Мартин. Това е Божидара на 6 години. Става и сега. Аз се казвам Лора. Имам едно детенце, дъщеричка на почти 4 години. Имам и момче, което е вече доста голямо, на 19 години. Казвам се Атанас Симеонов и имам дъщеря на 10 месеца. Аз се казвам Катерина, имам едно дете и е на 3,5. Можете ли да ни кажете кога преценихте да започнете да им давате джобни пари? На дъщеря ми почнах да давам като тръгна първи клас, понеже нямат стол в училище и тя трябва по някакъв начин да хапне нещо детето. Откакто тръгна на детска градина, даваме по малко парички, стотинки в една касичка да събираме. Така. Джобни пари, повод закуски на училище. Не, тя е много маничка все още, не се оправя с парите, но обича да харчи. От кой период ще започнете да давате джобни пари на вашите деца? Ами предполагам, когато е в крайна фаза на детската си градина и може би в първи клас, когато започна да пращам до магазин, да изграждам в нея самостоятелност, да я обясня по някакъв начин какво са парите, защо служат. В първи клас като стане, защото все пак тогава ще има другарчета, ще излизат голямо междучасие и ще похапват нещичко. А какво мислите, че правят вашите деца с джобните си пари? Основно за сладолед и за някоя друга играчка, дребна. Би трябвало да си купуват закуски, след като не си носят. А как разпределяте сумите? Дневни пари ли им давате или седмично, месечно? Дневни и след това тя сега вече е 4-ти клас и оставаме да се учи сама да ги разпределя. Различно. Когато сме в настроение и така, и ни се усмихват повече. Всеки ден. Ден за ден. Седмични, за да може дето да си прави само бюджета. Първоначално мисля, че е разумно да започна с дневни. Всеки ден да й давам по някаква определена дребна сума, с която значи може да си купи поне 2-3 неща, за да може да избере какво. Да може да си прецени, ако днес иска да си вземе нещо на по-висока цена, утре да знае, че няма да си вземе нищо за сметка на предходния ден. И с времето да увелича сумата и в един момент да започна да й давам примерно седмични пари. Целият месец е прекалено дълъг период. Така че седмични според мен е окей. А какво правите, когато някой от децата ви си поиска някоя наистина скъпа играчка? Ох, това е много сложен въпрос. Чакаме повод. Ами обикновено си напомняме, че идват рождени дни, нова година. Ние много не го срещаме този проблем, защото рядко обикаляме с нея по магазините. Значи зависи колко е скъпа играчката, но има така определени граници, които не ги минаваме. Защото в интерес на истината тя много често иска скъпи играчки. По принцип таткото разрешава, аз не разрешавам и правим компромис. Да знам защо толкова много го иска, защото е скъпо, защото много го е искала, защото някой друг го има или защото тя по някакъв начин се е информирала за това и е нещо, което ще й бъде нужно, необходимо, важно. За какво стига обезщетението за раждане и отглеждане на дете у нас, според вас? За нищо не стига. Смятате ли, че финансовото образование е важно за децата и ако да, защо? Да. Мисля, че на днешно време това е задължително. Абсолютно, аз затова изподелям с нея, кога мама няма парички и кога мама има парички. Трябва да знае, че нещо струва пари, че това нещо е купено за сметка на това, че мама е изкарала тези парички, мама ги е изкарала, защото е работила, т.е. да знае стойността на нещата. Защото после стават хаймани. Готови сме, маме! Готови сме.